Здравейте, аз казвам Юлия Костадинова. Тази година успешно се дипломирах в Университета за национално и световно стопанство и съм магистър по право, като съм отличник на випуска на нашия факултет. Здравейте, казвам се Кристина. Фамилията ми е Сиракова, ако има някакво значение. В момента завършвам в УНСС, специалност финанси. Вече успях да си взема всички изпити семестриално, така че ми остава само един държавен изпит и съм много щастлива, защото най-накрая ще приключа. Аз съм Никола Никошев. Аз съм Илия. На 19 години сме и учим в СПГ Джон Танасов. Тази година завършихме, като имаме сега да изкараме още един изпит за професия и излизаме с системно програмиране. Аз се казвам Елена Стефанова и уча медицина в Медицинска академия София. Тъкмо започнах работа. Обучавам се в момента да работя в една аптека. Иначе живот и здраве до година и по-до-година мисля като пълногледач да работя, но това предстои. Иначе за напред не знам. Определено искам да бъда лекар, определено искам да говоря с хората. Не просто да им поставям диагноза, да ги усещам като хора и докато обсъждаме техните проблеми, да се опитвам по тънката да ги мотивирам да живеят, да се усмихват, да бъдат упорити, да не се оплакват толкова много. Аз лично обичам контакт с хората, обичам да общувам с колкото се може повече хора от различни социални кръгове. И за това бих се занимавала и не само конкретно с юридическата професия, съм ориентирана и към HR областта. В момента чакам обратна връзка от една фирма за данъчен консултант. Ще започна като младши данъчен консултант, защото данъците са ми много интересни. Това беше нещо, което най-много ме грабна в университета. И намерих в него най-много логика, за разлика от някои други дисциплини, които не бяха толкова интересни. И може би това ми е най-интересно в момента. Ако не се получи там, ще опитам нещо друго. Проявяваме голям интерес към реализирането ни като програмисти в бъдеще. Като насоката ние в това програмираме игри. От малки имаме голям интерес да играем и имаме интерес да създадем собствени игри и да ги разпространяваме из целия свят. От 5 годишни започнахме да играем с компютри. Преди компютрите имахме Тетрис. Да, и в детската градина под леглото. И бяха забранили да носим всякакви такива Тетрис и какви да игри. Имахме ни плюшни играчки, панди. И понеже на детската градина беше ни нова среда и майка ни искаше да се чувстваме много по-приятно. И затова беше ни направила на пандите едни ципчета и вътре джобче. И там си криехме нашите тетриси и когато дойде време за спане, ни отиваме под леглата. Ние се играем. Всички спът ни играем. Като бях малка, може би любимата ми играчка беше топката, защото много обичах да играя навън. Аз буквално не се прибирах по цял ден вкъщи. Ходих само когато мама ми викаше да обядвам, да вечерям. През останалото време бях с моите приятели навън по цял ден. Сутрин от 8-9 до 10 вечерта, когато ни беше вечерния час. Имах една любима играчка и това беше Бобо. Той беше едно бобърче с зашити ръчички и една директивска шапка. Татко ми го взе от Шел, защото като малка много сънувах кошмари и не можех да спа. И татко каза, че когато съм с Бобо, той ще ме пази от лошите сънища. А иначе аз също много обичах топките и играхме на ръбчета, на народна топка, на баскетбол, футбол и в общи линии, да, доста спортове. Стипендиант съм от 2 години, за което много съм благодарна на фондацията, тъй като за мен тези средства са много повече от една проста финансова помощ. Стипендията като цяло много ми помогна най-вече с това, че имах време да отделя време за университета, понеже доста от моите колеги, примерно, са принудени да работят докато учат. Аз имах възможност да се съсредоточа само върху университета. Парите си пари, но най-много ми помогна това, че някой инвестира в мене, на някой му пука за мен. Някой се е погрижил за мен
и аз се стимулирам да направя нещо, да инвестирам в себе си. Сядам, чета стегнато и си казвам, имаш възможност, тези хора седят пред теб и ти казват, ние ще ти подадем ръка. Единственото, което се иска от теб е да седнеш на задника и да четеш. И изключително много ми харесва това нещо и ме мотивира да бъда по-взискателна към себе си, по-самокритична, да не се задоволявам с минимума. И честно казвам, това е нещо, на което ме възпита именно тази фондация и никога няма да го забравя, определено никога. Много голямо благодаря като за начало. Много се радваме, че има такива хора, които въпреки ситуацията в България, пак могат да отделят средства. Да, и да помагат на тези, които имат нужда. Това още когато станах стипендиант първата година и бях решена някой ден, ако успея да се реализирам и имам една работа, с която мога да осигуря нормален живот на мен и на семейството ми, да речем. Със сигурност ще помагам с каквото мога, дори бих помогнала и на други хора, в което са в моето положение.